Здравейте, приятели! Аз съм Анита, психолог и треньор от Академия Щастлив живот. Приветствам ви на този уникален курс Пътят към себе си и ще поговорим за 5 основни травми, за да видите дали ще се разпознаете в някой от тях. От сега казвам, че ще се припознаете, а може и в повече от една травма. Преди да започна, трябва да също да знаете, че човек няма как да има и 5-те травми заедно, но може да има повече от една. Всеки човек има дори една, но има, защото те се причиняват дори неволно. Т.е. няма родител, който нарочно да травмира детето си. Представете си някой родител, който си казва: о, чудесно, сега ще имам деца и ще ги травмирам, така ще ги травмирам за цял живот. Няма такива родители. Всъщност тези травми излизат от нас, когато сме изживяли нещо толкова силно емоционално и е останало като травма в нашата душа. Ще започна с първата травма. Това е травмата от отхвърляне. Тя се появява в най-ранна детска възраст, дори още от зародиш, когато, разбира се, има и такива случаи, когато детето е отхвърлено, детето се отхвърля, когато не е от желания пол или нежелана бременност. Тогава тази душа се ражда вече травмирана, още от самото си раждане. Но също може и да се получи тази травма и в по-голяма възраст. Хората, страдащи от тази травма, се чувстват някакси нищожни. Те винаги гледат да избягат, да се скрият, чувстват се някакси непълноценни. Повечето време от техния живот преминава в позиция жертва. Вечно се оплакват, вечно страдат за нещо. Тази позиция жертва, това не е най-приятното и нормално поведение на човека, защото всеки един човек е роден да бъде весел, щастлив и с лекота да му се получават нещата. Но именно тези травмички, които са много силни, всъщност много, много пречат. Господи, до мен става ремонт, така и не мога да си намеря тихо място, на което да снимам видео. Съжалявам, ако се чува много силно. Така, докъде бях стигнала? Хората, страдащи от тази травма на изоставяне, те много, много трудно умеят да заявяват себе си. Почти дори не успяват да заявяват себе си. Гледат по-скоро да се скрият, да избягат, да си замълчат, но в никакъв случай не и да се заявят. Ако сте срещали хора, които вечно се извиняват, те вечно се извиняват за всичко. И мравка да настъпи, и на нея ще се извини. Хората просто винаги се извиняват за всичко, но това е, повярвайте ми, не е от характера на човека, а всъщност е тази травма, която управлява този човек. Друго, какво мога да ви кажа за тази травма? Тези хора са много богати на духовност. Те са много богати на духовност. Те са духовни хора. Обичат да носят черни цветове, тъмни дрехи основно. И някакси телата им са по-миниатюрни. Възможно най-малките тела, малко телосложение. По-низки, по-слаби. Защото тялото всъщност определя и как се чувства този човек. Следващата травма е травмата от изоставяне. Тя се появява вече в малко по-голяма възраст, но всъщност тези травми могат да се появят винаги по всяко време. Както казах и преди, не е нарочно, никой родител не си травмира децата нарочно, но това се случва вътре в нас, когато ние изживяваме нещо
толкова силно, че остава белег в нашата душа. А всъщност точно това означава и думата травма. Означава белег, рана на гръцки език. Но това също е и душевната рана в психологията. Това се определя като травма, душевната ни рана. Хората, страдащи от тази травма на изоставяне, са хората, които са зависими. Те са зависими от всичко. Те са зависими от хора, от обстоятелства. Имат склонност и към други зависимости. Всичко, което е зависимо. Те са зависими. Например, при раздяла с партньор, те могат да станат, да се разболеят, да станат най-големите манипулатори. Всъщност, те са най-големите манипулатори. Всичко е в тяхна полза. Ще изкарат от джобовите си всички козове, които имат, само и само да бъде на тяхното. Тези хора са наистина големи артисти. Много, много трябва да се внимава с тях, но пък вие, ако се разпознавате в тази травма, трябва да знаете, че не всичко в този живот се получава, се случва с манипулации, с игра. Има нещо много по-дълбоко, много по-истинско в човека и определено това не е вашият характер, а е травмата, която ви управлява. Хората с тази травма наистина са много интересни личности. Те могат да заблудят всеки, всичко и така да извъртят нещата, че винаги да бъде абсолютно всичко в тяхна полза. Преди години това го смятах за талант и казвах, не може да бъде истина, как има такива хора, това наистина е талант. Но ето, че всъщност не е талант, скъпи приятели, а се оказва, че е травмата, която управлява мозъка и душата на тези хора. Следващата травма е травмата от унижение. Не бих казала, че ми е любимата травма, но тази травма я срещам в моя живот най-често. Тази травма от унижение е, знаете ли, хората, които страдат от тази травма от унижение, те дори и сами се унижават. Сами се унижават, за да може да избегнат, да изпитат отново това чувство на унижение. Например, ако един човек се храни в ресторант, човек страда, защото травма на унижение и се накапе дрехите с храната, по-скоро ще каже, какво съм прасе, отколкото просто да се забърши, да отиде до туалетната и всъщност нищо не се е случило. Но хората, страдащи от травма, от унижение, за тях това е нещо нелепо. Това е нещо, което те се чувстват зле, те се чувстват точно като прасета. Винаги от един такъв човек може да се чуе израза каква съм свиня, какво съм прасе, къде пак се нацапах, като бях малък се капах, сега зек да се уливам, нещо от този род, самоирония. Въпреки, че има един момент, който самоиронията е висша форма на духовност, когато човек умее да се забавлява със себе си, но това е да умее човек да се забавлява със себе си е нещо съвсем, съвсем различно от самоунижението. И хората, които страдат от тази травма на унижение, се чувстват много зле, те винаги се чувстват унизени, а един човек, знаете прекрасно, че когато се чувства унизен, така и се губи самочувствието му, губи се вярата в себе си. Да, хората, страдащи от първата травма на отхвърляне, те също са неуверени в себе си, защото са травмирани, но всъщност и хората, които страдат от тази травма на унижение, защото постоянно са под това унижение, живеят постоянно и живяват го това унижение,
по този начин се мачка и тяхното самочувствие, независимо колко пари имат, независимо къде живеят, в най-големия лукс. Човекът вътре в себе си не се ли чувства комфортно, той всъщност няма да се чувства комфортно никъде, никъде по света, нито един дом. Тези хора обикновено са типът спасители. Те винаги са там, където те си мислят, че трябва. Най-големия проблем при тези хора е, че просто не могат да казват не. А някой, който и да поиска нещо от тях, те винаги са готови. Готови да помогнат, отзивчиви, да дадат от себе си. Например, ако ваш приятел ви се обади и поиска колата ви за един ден, дори да не искате, ако страдате от тази травма на унижение, дори да не искате да я дадете, вие пак ще я дадете. Защото това не е вашият характер, а е точно тази травма, която управлява вашата душа и мозък. Скъпи приятели, много е интересно да разберете и важно как всъщност работят тези травми върху нас, за да можем в последствие да ги извадим и да ги изкореним веднъж завинаги от нашия мозък, съзнание, сърце и душа, за да спират вече да ни пречат. Така, продължавам с предателството. Тази травма от предателство, тук мога да ви говоря много отличен опит, защото съм го изживяла 8 години живот с човек, който страда от тази травма от предателството. Тези хора всъщност идва още от детската възраст. Разбира се, всички травми произлизат от нашето детство. Когато сме изживяли някакъв момент, който е силно емоционален и е останал дълбок отпечатък, белег вътре в нас. Така, хората, страдащи от травма от предателство, те в детството са били своеволни деца, без никакъв надзор. Именно това, че са нямали този надзор и са имали пълната свобода на действие, в последствие те се превръщат в хора, които всичко трябва да мине през тях, през техния контрол. Те няма как да дадат свободата на друг човек да се изяви, защото при него е липсвал, при този човек е липсвал тази съвместимост между хората. Той винаги е живял егоистично сам за себе си и това го прави дори токсичен човек в отношенията му с хората. Защото, скъпи приятели, когато има около вас такива хора или пък вие сте от този тип хора, страдащи от тази травма на предателство и се превръщате в контролиращи хора, които всичко трябва да знаят, всичко трябва да видят, през тях всичко трябва да мине. Знаете ли, един такъв живот, първо, че вие се ограничавате, вие не си давате тази свобода и любов, която може да изпитате. Защото давайки свободата на другите, ние всъщност я даваме на себе си. Когато не я даваме тази свобода, ние се ограничаваме. Така че колкото и да искаме да живеем свободно, колкото и да мислим, че го правиме за доброто на другите, всъщност не е така, скъпи приятели. Хората, страдащи от тази травма, са именно тези токсични хора, които аз определено не харесвам. Няма човек, който да ги харесва, но ако вие сте от тях, искам да знаете, че това не сте вие, а е вашата травма, която ви управлява и има решение как да бъдете по-снисходителни към себе си, към другите. Но това ще го поговорим в следващият път. Хората, страдащи от тази травма на предателство, можем да срещнем в политици, в силни личности, защото за тях властта, парите са номер едно за тях и те управляват техния живот. Но това ли е най-важното?
Продължавам с последната пета травма, травмата от несправедливостта. Тези хора са перфектните хора, тези са перфекционисти. При тях всичко трябва да бъде изрядно. Още от детската възраст те са били отличниците в класа. Те са прекрасни хора, всичко при тях е идеално. Дори телата им изглеждат някакси като, като изваяни от скулптура, като скулптура. При тях всичко е толкова елегантно, но тяхното поведение е така наречено сковано. Те нямат гъвкавост нито на мислене, нито на тяло. Хора, страдащи от тази травма на несправедливост, много рядко може да има спортист. По-скоро са на... как се казва, извинявам се, по-скоро са настолни работници. Нещо, което не е нужно да има много движение и наистина са сковани. Както и да е, където и да сложите тази дума в било в отношенията, в поведенията, хората страдащи от травма на несправедливост, те просто са сковани. Ако забележите в детските ви снимки, как има деца, които са разчупени на снимки, а има други, които са стегнати, ръцете долу напред. Ето, това имам предвид като скованост. Те са стегнати хора, сковани, обрани в думите си. Имат много често затруднения в сексуално отношение. При тях чувството за оргазъм е почти непознато. Но пък и това също е, се преодолява, лекува се, не е чак толкова страшно. Ще го преработим тук, заедно. Ако вие се откривате в тази травма на предателство, знаете, че не всичко в живота е на всяка цена. Ако закъснеете понякога 5 минути, не е краят на света. Знам, че има хората, страдащи от тази травма на несправедливост, са точни като швейцарски часовник. Имат една фраза: по-добре час по-рано, отколкото минута по-късно, ако не се лъжа. Но, скъпи приятели, не всичко в този живот, както казах, е на всяка цена, но на всяка цена трябва да се случват нещата, които вие искате за вас, за себе си, за вашето добро, мир и комфорт в душата си. Какво друго да ви кажа? Травмите могат да се разпознават много интересно и според телата на хората. Всяка една травма има различно оформление на тялото. Понякога си мислим, че сме много слаби, с много широки рамене, с изпъкнали задни части или бедра. Всичко това, всъщност да, и правиме различни видове диети, упражнения, но то не става, не се получава. Нещата не се получават, именно защото вътре в себе си ни управлява тези травми, но преработвайки ги и лекувайки ги, вие ще забележите как самото ви тяло ще поеме съвсем различна форма от сегашната. Ако сте със стегнати рамене и дори се чувствате леко прегърбени, всъщност това означава, че поемате много голяма част от другите проблемите на другите хора върху вас. Вие ще видите в последствие как раменете ще ви олекнат, походката ви ще бъде по-лека, елегантна, някакси килограмите ви, натрупаните излишни килограми, те всъщност са като защитен механизъм. Ще видите как лека по лека ще изчезне и вие ще се чувствате прекрасно в мир и комфорт вътре в себе си и в тялото си. Това ще се случи тук на този курс. За днес това беше от мен. Има още много какво да ви кажа, но ще оставя за следващия път. Благодаря ви, че бяхте с мен. Обичам ви, бъдете здрави и не се тревожете за нищо. В живота, както казах, нищо не е на всяка цена и винаги има решения. И решенията са винаги две, дори и повече от две. Но никога
без решение или зад деня на улица, без изход, няма такова нещо. Решение има и ние тук ще решим всичко, което ви притеснява. Довиждане!